А сега към един много нестандартен начин да продадеш колата си. Едно момче възпя автомобила си в рап песен. Самата обява за продажбата също се превърна в част от текста и да ви кажа, звучи доста добре. Василена Гръбчева се срещна с рапиращия продавач, чиято малка обява буквално взриви социалните мрежи. Има ли кой да купи тая кола, вижте? Тази песен е за продажба на кола. Припева се повтаря нейната марка. Бензин 1.4, харчил съм градско, толкова е здрава, че може и без каско. 2004 година седам, само да вметна на практика, още е малолетна. Бар те приемам, само за пачки. Нови чистачки. Има даже блуд-луд. Ще ги правиш луд-луд. Виждаш ли таза? Чуваш ли баса? Това е Драго, който написа песен, за да продаде колата. Това е колата. Драго, защо написа тази песен? Може да ли кажеш? Какво искал да каже лирическия герой? Истината е, че не следих тази кола от баща ми. Но винаги съм искал да имам моя собствена. И това лято се реших вече да се взема моя. И той ще бъде много нечестен от моя страна, просто да пусна някаква обява в някакъв сайт, защото тази кола никога не ме е предавала. Сигурен ли си да кажем, че нямаш фирма, къща за продажа на коли да ни използва, за да си направиш телевизионна реклама? Ами, до последни данни съм сигурен, че нямам. Той е Драгомир Дончев Драго. Занимава се с реклама и фотография. Преди седмица качи онлайн видео обява за продажба на колата си. С днешна дата има почти 50 000 гледания. Аз съм и първият собственик. Имаш ли много купувачи за колата? Вече има доста, да, но не им отговарям, защото са несериозни. Искат ми бартер, а не мисля, че тя има еквивалент за бартер. Бартер приемам само за пачки. Между другото, Драго, освен че продава кола, има и интересно хоби, фотограф е и снима полуголи жени. Това беше преди с голите жени. Вече ги карам се обличат, защото стана студено и без това. Аз третирам колата ми като едно малко кученце и търся подходящия кандидат, който наистина ще се грижи за нея. И ще я обича така, както аз съм го правил. Доста майко вози. Малко всъщност ме е яче, ще я продавам. Кой си возил в тази кола? Возил съм много хора. Президент е бил тук веднъж. Не, това е доста дълга история. Имаме време, давай. Вие никога няма да знаете за кой точно президент става въпрос. Веднъж бяхме на парти заедно и той нямаше как да се прибере, защото не идваха таксита. И нямаше друг избор, освен го закарам от тях. Но това е цялата история. Но това е интересна история. Няма да ни кажеш кой е президента. Не. Махат ли ни? Ето, мисля, че беше си звезда, след като съседната кола те разпозна. Има чисто нови чистачки. Има даже блутут. Нощи я пускаха в един столичен клуб. И беше велико. Имаше припадащи и гърчите си хора по земята. Но да, това е ефектът от моята песен. Така ще трябва да чуете. Толкова ни питка пака. Добре, стани си вече в играта. Сребрих металик, уникат. ГТП на точната дата. Имаш ли фенове, фенки? Разкъсват ли си ризите? Всъщност още е миналия уикенд. Отивах в един бар и две момичета кръстяха марката на моята кола. Не може да е. Която не мога да кажа. В видеото участва и Константин Трендафилов. Каква е вашата връзка? Тя е чисто хетеросексуална. Между нас, тъй като той също е обвързан. Всъщност не е това. Това трябва да кажа пак. Аз съм роден в Горна Оряховица, докато тя е родена в Япония, доколкото знам. Един ден съдбата ни срещна. И от тогава нататък сме щастливи заедно, но сега трябва да се разделим.
вече е време. За събуди се Василена Гръбчева. Аз искам да я купя. И без това моите е без двигател.